4 декември. Света великомъченица Варвара. През времето на император Максимиан живял в Илиополис един богат и знатен човек на име Диоскор. Жена му умряла. Едничката си дъщеря Варвара той обичал и пазил като очите си. Полагал големи грижи за нейното езическо възпитание, защото сам бил езичник. Девойката била необикновено красива. До нейното пълнолетие баща я държал далече от всякакво общество. В своите богати стаи, построени на висока кула, Варвара не виждала никого, освен възпитателките си и слугините. От високото й жилище се откривала великолепна гледка към намиращи се в далечината планини, гори и равнини, към светлият небесен лазур. Веднъж девойката, загледана в природната красота, започнала да размишлява. Чия ръка, мислила тя, и питала своите наставнички, е създала тая красота. Възпитателките й отговорили, че боговете са създали Вселената. Но девойката им отговаряла, не може всичко това да е създадено от боговете, на които ние се кланяме. Те сами са творения на човешки ръце, направени са от злато, сребро и камък и нямат ни чувство, ни разум. Навярно има истински Бог, който е създал небесата, основал земята, който осветлява цялата Вселена чрез лъчите на Слънцето, чрез сиянието на Луната, чрез блясъка на звездите, а земята украсява с дървета и цветя и оросява с реки и извори. Навярно има един Бог, който всичко поддържа, всичко оживява и всичко управлява. По такъв начин, като съзерцавала красотата на природата, девойката се издигала с мисълта и сърцето си към Създателя, старайки се да го узнае. Тя нямала учител, но Господ по своята благодат и внушавал тия стремежи и я готвил към разбиране на истината. Минали години, девойката пораснала и Диоскор, баща й, вече мислил да я омъжи. Явили се много кандидати, защото на всички й било известно красотата на Варвара и богатството на нейния баща. Диоскор открил на дъщеря си своето желание, но тя го помолила да не говори за това. Диоскор не искал да принуждава любимата си дъщеря, като се надявал, че след време тя самата ще пожелае да се омъжи. Той дори обвинявал себе си, че я възпитал в такава самота и отдалеченост от човеците. Наложило се за известно време Диоскор да замине за някъде. На тръгване той заповядал на възпитателките да дадат възможност на Варвара да се вижда с други млади девойки и да й позволява да излиза където поиска. Той се надявал, че като види връстниците си да се омъжват и да се ползват от удоволствията на света, Варвара ще поиска да последва техния пример. Излязло друго. Между младите девойки, с които общувала Варвара, имало и християнки. От тях тя чула името на Господа, който създал небето и земята. От тях узнала, че единородният Син Божий Иисус Христос слязал на земята, станал човек и претърпял страдания и смърт, за да спаси людите от вечното осъждане. Сърцето на девойката, което отдавна жадувало за истината и вече било подготвено чрез тайните внушения на Светия Дух,
с неописуема радост приело благата вест за спасението и се изпълнило с вяра и пламена любов към Бога. Сега вече тя мислила и желаяла само едно – да стане християнка. Скоро това желание било изпълнено. В Илиополос дошъл от Александрия християнски свещеник. Като знал за желанието на Варвара, той й обяснил християнския закон, подготвил я да приеме свето кръщение и я кръстил. Варвара била щастлива и усърдно се стараяла да стане достойна за името християнка. Прекарвала повече от времето си в молитва и размишления за Бога. В такова настроение на духа тя веднъж дошла на онова място, където по заповед на баща й се построила баня с 2 прозореца. Като наблюдавала как във видимия свят са изразени волята, силата и мислите на невидимият Създател, девойката искала и в човешките дела да се изразяват Божиите тайни. Затова тя заповядала да направят в банята вместо 2, 3 прозореца, в знак на Пресветата Троица. Друг път Варвара влязла и в самото здание на банята, където се намирала капалнята, облицована с мрамор. Тя се навела и, заета с постоянни мисли за Спасителя, с пръст начертала на мрамора изображение на разпятието. Това изображение се врязало в мрамора, сякаш било издълбано с желязо. Освен това, както свидетелстват светите мъже, които са описали живота на света Варвара, в капалнята се отпечатало стъпалото на девойката и се явил извор, чиято вода станала лековита за вярващите. Диоскор, баща й, скоро се върнал и след това отишъл да прегледа постройката. С изненада той видял в банята 3 прозореца вместо 2, които заповядал да направят. Като узнал, че това е направено по искане на дъщеря му, той я повикал при себе си и я запитал защо е изменила плана на постройката. Варвара смело открила на баща си, че тя вече е християнка и че 3 прозореца в зданието на банята са символ на 3 лица в едно божество, което е непрестъпна и неизказана светлина, просвещаваща всеки човек, който се явява на света. Тя показала на баща си и спасителният кръстен знак, с който искала да освети строящото се здание. Диоскор страшно се разгневил. Езичниците считали християнската вяра за безумие и безчестие и не могли да разберат, че човек като презре богатствата и величието на този свят може да се покланя на оня, който умрял от срамна по тяхното мнение кръстна смърт. Диоскор взел жестоко да бие дъщеря си. След това за няколко дни е затворил в тъмна стая. Но като видял, че заплахите и наказанията остават безплодни, той се ожесточил и решил най-после да я отведе при управителя на страната Мартиян. Дъщеря ми, казал той на управителя, се е отрекла от нашите богове. Тя вярва в разпнатия и аз се отричам от нея. Ако тя не се разкае и не се поклони на боговете, тя не ми е вече дъщеря и аз не съм и повече баща. Постъпвай с нея както искаш. Мартиян отначало не допускал да срещне твърдост у Варвара. Той се надявал, че ще й подейства с ласкави обноски.
Затова започнал да хвали красотата й и кротко я посъветвал да не се отклонява от древните бащински обичаи, да не огорчава баща си със своята непокорност и да не отхвърля неговата любов и богатство, което той събирал за нея. Но девойката и пред него изповядала и прославила името на Христа, който бил за нея по-скъп от всички блага, богатства и светски радости. Управителят дълго я увещавал. Не погубвай младостта си, казал и той, пожали себе си, не ме принуждавай да те подложа на мъчения. Славя моя Бог, отговорила Варвара, и съм готова да стана жертва за Неговото име, защото Той едничък е истинския Бог, който е създал небето и земята, а вашите богове са лъжливи и суетна е надеждата ви на тях. Тогава Мартиян се убедил, че съветите са безполезни и заповядал да бият девойката с волски жили. Дълго я мъчили, но с нищо не могли да разколебаят нейната твърда вяра и едва жива я принесли в тъмницата. Изнемогнала от раните, Варвара със сълзи молила Бога да не допусне тя да се поколебае във вярата си, но да я подкрепи със своята помощ и сила. Молитвата й била чута. Нощем тъмницата била озарена от дивна светлина и девойката с радост, чувствайки присъствието на Божията слава, видяла самият цар на славата Господа Исуса, който я гледал с неизразимо благоволение и чула неговите думи. Дързай и не бой се, аз, Господ Бог всесилни, те пазя и наблюдавам твоя подвиг. Аз ще облегча твоите страдания и ще ти приготвя за тях награда. Претърпи до край и ще получиш вечни блага в моето царство. Чудното видение се свършило, като изпълнило сърцето на девойката с неизказана радост. Болките от раните намалявали и мъченицата прекарала цялата нощ в пламена молитва към Бога, който я укрепил и дарувал небесна утеха сред страданията и скърбите. На другия ден отново довели Варвара при управителя, който с очудване видял, че върху нея не била останала и следа от нанесените рани, че тя е съвършено здрава и че лицето й сияе от радост и неизказана красота. Ето, видя ли, девойко, каза и той, колко са милостиви нашите богове. Те се съжалиха на тебе и ти върнаха здравето и силата. И тъй поклони си на тях и им принеси жертва в знак на благодарност. Не твоите богове ме изцелиха, казала Варвара. Мене ме изцели Господ Иисус Христос, който цари всяка болест и на мъртвите дава живот. Нему аз с благодарност се покланям и принасям себе си в жертва. Тогава управителят отново я подложил на изтезания, но тя, укрепена чрез вярата, всичко понасяла с търпение. В деня, когато за пръв път започнали да мъчат Варвара, в тълпата стояла една християнка на име Юлияна. Тя със сърдечно съкрушение гледала подир нея и цяла нощ останала до прозореца, мислейки през всичкото време за Варвара и за пламената й вяра, която я подбудила в такава ранна възраст да напусне баща си и всички радости на света, за да изповяда Христа и да страда за Неговото име. Тие мисли възбуждали в сърцето на Юлияна гореща любов към Бога. Тя със сълзи го молила да дарува и на нея такава вяра, да вложи и в нейното сърце твърдост и готовност да страда за Христа.
Когато извели Варвара от тъмницата и пак я подложили на мъчения, Юлиана гледала нейните страдания, като проливала горещи сълзи. Изведнъж тя започнала гръмко да слави истинния Бог и да укорява управителя за неговата жестокост. Веднага я хванали и довели при управителя. Юлиана заявила, че е християнка. Предали я на мъчения заедно с Варвара. Света Варвара не престанала да се моли: Боже, който изпитваш сърцата на човеците, ти знаеш, че Тебе еднички обичам и Твоите свети заповеди изпълнявам, че на Тебе се предадох и на Твоята силна десница се надявам. Не ме оставяй, Господи, но погледни милостиво на мене и на страдащата заедно с мене Юлиана. Подкрепи ни да извършим до край нашия подвиг, понеже духът е бодър, но плътта е немощна. Бог изпълнил нейната молитва. И двете мъченички с търпение твърдо спонесли най-ужасните мъчения, като викали към Господа: Не отвръщай лицето си от нас, Христе, и светия Твой дух не отнемай от нас. Дай ни радостта на Твоето спасение и с властния дух ни утвърди в Твоята любов. Най-после Мартиян, като видял, че най-тежките мъчения не ги заставят да се отрекат от Христа, осъдил и двете на смърт. Смъртното наказание трябвало да се изпълни зад стените на града. Сам жестокосърдечният и баща Диоскор, държейки в ръката меч, водел дъщеря си. Войници водили Юлиана. Те двете се молили. В отговор на тяхната молитва се чул глас от небето, който обещавал да изпълни молбата им. Двете мъченички с радост преклонили главите си под меча. И сам Диоскор баща й изпълнил над дъщеря си смъртната присъда. Диоскор и Мартиян още същия ден ги постигнал Божият гняв. Вдигнала се страшна буря и те двамата били поразени от гръм и изгорени от мълния, така че дори останките им не могли да се намерят. А телата на светите мъченички били взети и погребани от един християнин, който построил за тях храм. Тук вярващите намирали изцеление от своите недъзи. Сега мощите на светата мъченица Варвара почиват в Киев, а една малка частица се намира в Софийската църква Свето Преображение, квартал Лозенец. Света велико мъченица Варвара, моли Бога за нас. Амин.